Следващата тема, която ще разгледаме, това е какво не прощава родът и за какво ни наказва. Родът не е просто кръвна линия, както знаем, не е просто поредица от предци, живели много преди нас. Това е една мощна система, която гарантира, че нейните закони се спазват. Всеки род си има закони към членовете, задачи и съответно, когато човек не си спазва законите на рода и не прави това, което родът изисква от него, рода го наказва. Или родът, както ни дава сила, защита, интуиция, добри инстинкти за оцеляване, може и жестоко да накаже онези, които забравят за неговите закони. Наказанието на родът не е мит, мистичен, но и в същото време един естествен процес, който се отразява в съдбата ни, в живота ни, в здравето ни и дори смъртта на потомците в този род. Защо родът ни наказва? Първият и най-важният грях срещу нашия род, който можем да направим, е отричането на корените си, т.е. да изоставим семейството и корените си. Хората, които се срамуват от своето семейство, които се отказват от фамилното си име, които избягват от своите родители и предци, много често плащат с самота, с загуба на подкрепа в живота и с едни постоянни трудности. Родът сякаш прекъсва връзките с тях и човекът остава сам. Само да се бори на този свят. Тоест, родът спира да му дава ресурси и енергия. И има ли начин това да се поправи? Да. Трябва да разпознаете своята принадлежност. Да приемете семейството си такова каквото е. Дори ако има много болка, оплаквания и неразбирателство между членовете на рода. Достатъчно е просто да кажете в душата си: приемам моят род и ви благодаря за дара на живота. Разбира се, има ситуации, когато човек съзнателно предприема такава стъпка, като изоставянето на семейството и на рода, но тогава причините за това трябва да бъдат много убедителни. Понякога това е единствения шанс на някой да промени съдбата си, да избяга от тежка съдба на рода. Ако родът има непоправимо проклятие, което минава през поколенията и по този начин да се спаси буквално от смъртта. На следващо място, родът може да ни накаже за нашето предателство. Някои наши действия могат да се възприемат като предателство на рода. Това са, да кажем, продажба на семейно жилище, на земя, ако това не е било абсолютно необходимо. Също оскверняване на гробовете на нашите предци и изоставяне на традициите, които родът има. Признак за това, че родът ни наказва заради предателство, често това е хроничен лош късмет, болести и финансови загуби. Така се проявява факта, че човек изглежда няма къде да се вкорени в живота и този човек започва да се мести от място на място, губи дома си и не може да създаде той сам силно семейство, стабилно семейство. На следващо място, родът може да ни накаже за разрушаване на родовия поток. Потокът на предците е сила, която тече през поколенията. Ако някой от родът започне да го унищожава умишлено, като използва, да кажем, магия срещу семейството си, извършва насилие над роднини, завижда и заговорничи срещу роднини и род, то родът може да накаже много строго този човек. И след такива
След това такива хора често се сблъскват с много тежки заболявания, безплодие, раждат деца с много трудна съдба и много често имат проклятие за самота. На следващо място, родът може да ни накаже заради дългове на предците и тяхното плащане. Такова наказание понякога пада върху потомците заради дълговете на техните предци. Някой може да е извършил ужасен грях, като предателство, убийство, да е ползвал черна магия, за да накаже и вземе нещо, което не е негово. Ако някой от семейството не се покае и изкупи вината за негови дела, то отговорността пада върху следващите поколения, както знаем, родова карма. И това най-често се проявява в едни повтарящи се съдби. Разводи, бедност, смърт на членовете на рода по една и съща възраст, да кажем, мъжете си заминават на около 50 годишна възраст, дори и от една и съща смърт, да кажем сърдечен удар или инсулт. Как да разберем, че това е вид карма? Ако в семейството се повтарят странни, трагични събития, се струва да се обърнем към езотерици, които да обследват нашият род. Това може да бъде направено и под вид от констелация със специални карти. Вие да разберете родовата карма и да се предприемат определени действия под формата на практики към предците, за да се работи с този проблем. На следващото място родът може да ни накаже заради отказа ни от предназначението, което имаме в даден род с нашето раждане. Както знаете, всеки има свое предназначение и собствена цел в една родова система и някои, да кажем, трябва да изцелят рода, други да съхраняват и трупат знания за рода. Трети може да имат задача да защитават земята и имуществото. И така нататък. И ако човек съзнателно върви срещу родовия си канал, той може да загуби жизнена енергия. Може да се разболява от доста тежки заболявания с трудно лечение или невъзможност от лечение. Може да страда от депресия и да чувства празнота в своя живот. Или изходът е да намерите корените си, да разберете семейната си история, да разберете какви таланти са имали и какви таланти се предават през поколения и да се опитате да се свържете със своя род отново. Как да върнете услуга на рода? Това е да работите с практики, с предците, да ги уважавате, да показвате уважение към живите и мъртвите също. Да възстановявате своето родословно дърво. Да разказвате на вашите деца за предците. Хубаво е да се правят родови ритуали на родови места. Да се запалват свещички за памет на рода. Хубаво е да се помирявате с рода. Да осъзнавате, да приемате и да си давате прошка с предците. Хубаво е да работим с рода, защото по този начин, като отстраняваме грешките на поколенията преди нас, на старите семейни дългове, то помагаме на новите членове да живеят по-добре. Или родът не е затвор, не е безразлична система, родът ни наблюдава, защитава ни, но и ни наказва. И основното нещо, което трябва да запомните е, че
Всеки конфликт във вашето семейство може да бъде излекуван. Важно е да чуете гласът на родовата си система, да приемете законите на рода си и да вървите винаги за възстановяване на хармонията в рода. Това беше част от темата. Ами, наистина, замислете се, обследвайте си родовите сценарии. Може да помислите също къде се намирате вие в полето на рода, дали ви се дават блага. Ако не ви се дават блага, то значи родът ви е изхвърлил в покрайнините си, така да го кажа, на енергийното поле и изпълнявате лошите родови задачи. Помислете върху това. Това беше. Аз бях Естрея.